Господи, слава да бъде на имате Ти, благодариме Ти, че ни събра и Той е следобед на молитва пред Тебе. Ние сме дошли да търсим от Теб подкрепа, трошка и церение, благословение, съживление. И най-вече помогни ни да свестим и да се опомним къде се намираме, защото времето наближава, когато Ти ще дойдеш с голяма сила и слава и ще се разплачат всичките народи и всичките племена. Да, Господи. Господи, молиме Те, помогни ни да изправим живота си пред Тебе. Да, Господи. Помогни ни да не се колебаваме и да не се съмняваме в нито една дума от Божието Слово, за да не попаднем под осъждение, защото апостол Яков пише, който се съмнява, нищо няма да получи. Ние Те молиме, придай ни вяра. Амин. Алелуя. Ти придаде вяра на апостолите, придай ни и на нас вяра, Господи. Ето има тук един списък от близо 150 души, които искат да се молиме за тях. И ние Те молиме, Ти ги знаеш по-отделно, да изпълни желанието на сърцата им, но преди всичко да ни дадеш сила. Ето брат Иван е имал съновидение за този бял кон, а той е сила, която има нужда, от която сила има нужда църквата днес. Не само тук, но в целия свят църквата има нужда от твоята сила, за да може да устояваме на хитростите на лукавия. Молим Те да ни опазиш от Сатана, да ни опазиш от дух на Антихриста, от дух на лъжепророчески, лъжливи откровения. Молим Те, Господи, да опазиш църквата си от вълци, облечени в овчи кожи, които се правят на християни, изкушават и съблазнат, и отклоняват Твоите чада от пътя, истината и живота. Молим Те да благословиш това наше събрание. Да, Господи. Молим Те, Господи, да ни подариш благодат и мир, но Ти си поставил условие, че благодат и мир даваш на смирените, а на горделивите се противиш. Амин. Господи, молим Те за всички наши роднини. Алелуя. Молим Те за сестрите на сестра Роси, за роднините и за нашите роднини, които стоят далеч от Теб, привлечи към себе си, защото Сатана ги привлича и този свят ще ги измами, ще ги излъжи и ще ги погуби. Затова Те молиме, привлечи ги към себе си, Господи, и разкри им какво представляват и врачките, и гадатели, и екстрасенци, и всички шарлатани и хитреци. Господи, спаси домовете ни, милост за църквата си в България, милост за Твоите служители, милост, Господи, за Твоите най-малки, които вярват в Тебе, и лукавия чрез авторитети се опитва да ги отклонява наляво или надясно. Помогни ни да се държиме в чистото и пълно Христово благовестие, за да не се отклоним нито наляво, нито надясно. Ако некой от нас се отклонява, изобличавай ни. Изобличавай ни, Господи, да се върнем при Тебе, защото вън от Тебе няма живот. При Тебе има думи на вечен живот. Господи, смили се за тия, които вече са се отклонили, и привлечи към себе си. Молиме Те за брат Павел, който в окаяно състояние и жена му не позволява никой да влиза при него да го вижда. Може би очаква неговия край. Ние Те молиме да го изправиш на краката. Също да се смилиш и за сестра му Теодора. Тя също не желая да разговаря. Не знаем и причините, но знаем, че лукав е успял да ги отклони от пътя на живота, и Те молиме, покажи милост към тях. Амин. Покажи милост към всички уния, които лежат по болничните легла или по домовете. С
смили се за тях, говори им на сън в нощно видение, придай им вяра, Господи, изправи ги на нозете им и сили им дай да свидетелстват, за да се съживи църквата. Благослови, освети домовете ни. Господи, помилвай нашите сънародници в чужбина. Господи, дай покаяние на жителите на Плевенски окръг, където вече няколко пъти се издигат страшни бури и нанасят катастрофални поражения по домовете им. Ние те молиме, помогни на народа да се отрече от думите на техните началници, които на времето се отрекоха от Тебе, извършиха дело, което те считат, че е нищо, като върнаха брат Джони Ноер от Плевен, го изгониха, а той изтупа краката си на края на града и ето сега проклети идват едно след друго върху Плевен и околностите. Карнобат. Също те молиме, Господи, и за другите села, Карнобат и други села и градове по България, населението да се свести, да се опомни, да види, да разбере какво са направили, как са се отклонили от Тебе и където има отклонение от Теб, има жестоки бури и наказания. Да, Господи. Молиме Те, опази страната ни, ето днес също се предполага, че в голяма част от страната ни ще има бури и градушки. Опази труда населените, Господи. Молиме Те, опази България от катастрофални бури и градушки. Амин. Да, Господи. Господи, смили се на страната ни и народа ни. Милост, Господи, за целия ни народ. Води този народ към спасително покаяние. Благослови домовете ни. Опази домовете ни от крадци и разбойници. Опази домовете ни от лъжехристи и антихристи. Помилвай ни, бъди с нас, Господи, и с църквата си на това място в град София и по целия свят. Милост за нашите братя в Сирия и сестри, защити и опази нашите братя и сестри в Египет, където взривяват църквите им. Господи, докарай до покаяние тия убийци и откри им се да видят къде ще горят във вечността. Слава да бъде на името Ти, поклон на святото Ти име, Господи на силите, молиме Те, пази ни и ръководи ни и благослови това събрание и помогни ни да си даваме сметка пред кого стоим, къде се намираме, защото Ти предупреждаваш, че Бог обитава в Божиите домове. Чрез Божия Дух, Святия Дух е тук между нас, Христовия Дух е тук между нас. И ние те молиме, чуй нашите немощни молитви, изпълни ги в сила. Слава да бъде на името Ти. Амин. Има няколко видения. За нуждаещите се в... През зимата е явно, защото е в сняг, има наредени хора в редица, които се държат за едно въже. Това е за нуждаещите се. За роднините ни, овче стадо без пастир. Да се държим за чистото Евангелие, един свещеник държи Библия. Еми, това е чистото Евангелие, Божието Слово, Библия. За болните по болничните легла, отидете при тях. За българския народ ще очистя земята от това извратено и нечестиво поколение. И за нуждите се моли, в каквото повярвате, това ще получите. Песен 267. Когато казал, пази от бури и там градушки,
Видях брат Петър един чадър, като прозрачен, но под него нямаше човек. Но какво не разбрах? Чадър. Така. Видях, ама под чадъра не видях човек. Ами Бог дава чадър в България, ама народа не отива под чадъра, а отива извън чадъра и за това страда. Сега, искам да ви кажа за това. На времето, по време на комунизма, пастир Русинов ходеше да проповядва в Плевен. Той отиваше в събота, предпиваше, неделя сутрин, неделя следобед в Плевен. И се прибира понеделно. Викат го в милицията и му казват: ти не си гражданин на град Плевен и не можеш да спиш в град Плевен. И тогава той става сутрин рано, взима първия влак, отива, проповядва, взима последния влак и се връща в София. Отново го викат в милицията и му казват: ти не си дефицитен кадър и няма да идваш тук да проповядваш. А той ги попитал: в Плевен колко души имате завършили богословие или семинари? Може да нямаме нито един, но ти не си дефицитен кадър, махай се от Плевен. Това съм го чул от него. И той, въпреки това, продължаваше да ходи в Плевен, взима първия влак и следобед, поне в първата служба, присъства и следобед се прибира. Джони Ноев, 89-та година, фактически 88-та година, дойде във Варна, в Меричлери и на друго места беше из България и си тръгва да си заминава да мине през Румъния. В Плевен го спира милицията и му казва: назад, през този град няма да минеш. Връщай се. И той се връща, доколко не знам откъде е минал, може и през Калотино, през Сърбия, но си заминава, напуска България. Но когато полицаите му казват: не може да влезеш този град, той е изтупал краката си и дрехите си и казал: праха, който е под дрехите и краката ми, оставам ви го, но да знаете, че Божието царство наближи и си тръгва. И сега вижте какво става в Плевен. Това не е само днес. То не е само сега. Преди 2-3 години, не преди 2-3, да, може би 3-4 години, повече години, имаше един така буря, че в Плевен има такива птицеферми, като в Костинбро. Беше дигнал тоя ураган. Кокошките, заедно птицефермите и там около Плевен е било само кокошки. И е било страшна работа. И сега, поне си спомням този случай, сега продължава. Какво трябва да се направи? Ама ние стреляхме толкова ракети, не знам какво направите. Ракетите няма да спрат Божия гняв. Няма да спрат Божия гняв. И по принцип, не само те, но и ние трябва да внимаваме къде, какво говорим. Дали приемаме един Божи служител и го отпърнем. Така, колко беше? 2-7-7. 2-6-7. Борба не престана е този наш живот. Брат Тимчо, ако обичаш, дай тон. Борба не престана е този наш живот. Прописана и плата и грека, и ни сме войници, ще ги повери, и верно нашия Боже стои. Стой верен и ти захрища твоя спас, стой верен твоя
Yeah.
да се свети името ти. Послушай, молим наши глава. Когато Исус излезе от храма и се отиваше учениците му се приближиха да му покажат сградите на храма, а Исус им рече: виждате ли всичко това? Истина ви казвам, няма да остане тук камък на камък, който да не бъде сринат. И когато седеше на Елеонската планина, дойдох учениците му при него насаме и рекох: кажи ни, кога ще бъде това и какъв ще е белегът на Твоето пришествие за свършека на света? А Исус им отговори и рече: пазете се да ви не прелъсти някой, защото мнозина ще дойдат в Мое име, говорейки: аз съм Христос, и ще прелъстят мнозина. Ще чувате боеве и вести за войни. Внимавайте, не се смущавайте, понеже всичко това трябва да стане. Ала той не е още краят, защото ще възстане народ против народ и царство против царство, и на места ще има глад, мор и трусове. И всичко това е начало на болки.
Тогава ще ви предадат на мъки и ще ви убият и ще бъдете мразени от всички народи заради моето име. Тогава мнозина ще съблазнят и едни други ще се предадат и един други ще се намразят. Много лъжепророци ще се подигнат и ще прелъстят мнозина. И понеже беззаконието ще се умножи, умнозина ще изтине любовта. А който претърпи до край, той ще бъде спасен. И ще бъде проповядвано това Евангелие на Царството по цялата Вселена за свидетелство на всички народи. И тогава ще дойде краят. И тъй, кога видите да стои на свято място мерзостта на запустението, за което е казано от чрез пророк Даниила, който чете нека разбира, тогава ония, които се намират в Юдея, да бягат планините. Който е на покрива, да не слиза да вземе нещата от къщата. И който е на нивата, да не се връща назад да вземе дрехата. Но горко на непразните и на кърмачките през ония дни. Затова молете се да се не случи бягането ви зима или в събота. Защото тогава ще бъде голяма скърб, каквато не е била от край свят до сега и няма да бъде. И ако не се съкратеха ония дни, не би се спасила никоя плът. Но заради избраните ще се съкратат ония дни. Тогава, ако някой ви каже, ето тук е Христос или там е, не вярвайте. Защото ще се появат лъжехристи, лъжепророци и ще покажат големи личби и чудеса, за да прелъстят, ако е възможно, избраните. Ето казах ви отнапред. И тъй, ако ви кажат, ето в пустината е той, не излизайте, ето в скришната стая, не вярвайте. Защото, както светкавицата излиза от изток и се вижда дори до запад, тъй ще бъде пришествието на Сина Човечества. Защото, дето бъде трупът, там ще бъдат орлите. И веднага подир скръпта на ония дни, слънцето ще потъмне и месечината не ще даде светлината си и звездите ще изпадат от небето и силите небесни ще се разклатят. Тогава ще се яви на небето знамението на Сина Човечески. Тогава ще се разплачат всички земни племена и ще видят Сина Човечески дина на небесните облаци с сила и слава голяма. И ще изпратя ангелите си с гръмогласна тръба и ще съберат избраниците му от четирите вятъра от единия до другия край на небесата. От смоковницата вземете подобие, когато клоните и станат меки и пуснат листа, знаете, че е близо лято. Тъй вие, кога видите всичко това, знайте, че е близо при вратата. Истина ви казвам, няма да премине той род, докле всичко това не се сбъдне. Небе и земя ще преминат, ала думите ми няма да преминат. А за оня ден и час никой не знае, нито небесните ангели, а само моят Отец. Но както беше мнозина дни, тъй ще бъде и в пришествието на Сина Човечески. Защото както в дните пред потопа ядяха и пиеха, женеха се и мъжеха до оня ден, в който Ной влезе в ковчега, и не узнаха, докле дойде потопът и изтреби всички, тъй ще бъде и в пришествието на Сина Човечества. Тогава двама ще бъдат на нива, единият взимат, другият оставят. Две жени мелещи на мелницата, едната взимат, другата остава. И тъй бъдете будни, понеже не знаете в кой час ще дойде вашия Господ. Знайте и това, че ако стопанинът на къщата знаеше в кой час ще дойде крадецът, той щеше да стои буден и нямаше да остави да му подкопаят къщата. Затова бъдете и вие готови, понеже който час не мислите, ще дойде Син Човечески. А кой е оня верен и благоразумен слуга, който господарът му е поставил на слугите си, за да им раздава на време храна? Блазен он е слуга, чийто господар, кога дойде, го намери, че постъпва тъй. Истина ви казвам, че той ще постави него на целия си имот. Ако пък лош е он е слуга, каже в сърцето си, няма да си дойде скоро господарът ми,
па начене да бие другарите си и да еде и пие с пияниците, господарот на тоя слуга ще дойде в ден, в който не очаква и в час, в който не знае. И ще го отдели и подложи на еднакво част с лицемерците, там ще бъде плач и скърцане с зъби. Амин. Амин. А може да седнете. Въпроса, който поставяха учениците, кога ще бъде това? Иисус им отговори, ще дойде време, когато от тия здания няма да остане камък върху камък. Това нещо се изпълни по времето на юдейската война. Веспасиан, а след това Синамотит, разрушиха Ерусалим и не оставиха камък върху камък, защото при разрушаването храма е имал златни орнаменти, които при разрушаването са попаднали под камъните и войниците са ги търсени, са обръщали камъните, така че храма е бил разрушен до основи. Това се изпълни, защото ние чухме от миналия път, че много пъти Исус е искал да събере чадата на Йерусалим под крилете си, както кокошка събира пилците, но те не поискаха и затова домът им остава пуст. Сега Господ Исус Христос иска да събере християните под крилете си, но днешните християни не искат да отидат под крилете му, а искат да отидат под крилете на некой лидер, под крилете на некоя деноминация, на некоя вероисповедание. И той стои на страна и ни чака да отидеме под крилете му, неговите криле, не човешки учения и човешки организации. Кога ще бъде това? Ще чуете, първо, мнозина ще дойдат в мое име, говорейки, че аз съм Христос и ще прелъстят мнозина. Големите заблуди, аз съм описал няколко такива кандидати за Месии. Интересно, че те са явявали винаги в века 48 година. 1648, 1748, 1848 и 1948 се обяви за Месия Мун. Мун умря, не възкръсна. Няма. И постоянно заблуждават хората. Винаги има такива заблудители, смутители, чрез които действа този дух. Апостол Павел пише във второто послание към солунците, че няма да стане това, докато не дойде отстъплението. Когато синът на погибелта, нечестивия, няма да уважи никакъв бог и никаква светиня. Трябва да ви кажа, че има много християни, които не уважават светините. Тук пише никаква светиня. Никаква светиня. И трябва да говорим истината. И тук пяхме една песен, да бъдем твърди и верни войници и да не се съобразяваме с човешки авторитет. Съжалявам, че трябва да го кажа, но ние се молихме за изцелението на брат Васил, имаше много голямо подобрение. Това образование, което беше, колкото лекарите казват, топка за тенис, се стопи на половината. Той не можеше да говори, не можеше да мръдне, започна да говори, започна да спори, започна да стана, започна да ходи, да се самообслужва. И ние се радвахме. Радвахме се за него и изведнъж се оказа, че той и брат му са приели една лъжа. Една, не една, две лъжи. И се опитвахме до 2 часа през нощта да ги уверим, че това не е така, че ще пострадат, ако пропадват друго благовестие. Защото апостол Павел пише до Галатяните, 1 глава, 8-9 стих. Не, че има друго благовестие, но има такива, които ви смущават. И дори ако ние или ангел от небето ви проповядва нещо по-друго, да бъде анатема, отлъчен от църквата,
и обреча на унищожение. И това, което те са приели от един лъже учител и лъже пророк от Канада, той лъже пророк ме покани, дойде в дома ми и каза така: брат Петре, ще ти плащаме квартирни, дневни, пътни, всичко, парите ти са осигурени, но трябва да изпълниш едно наше желание. Ще проповядваш от град в град в Канада и след това, като обиколим градовете на Канада, ако сме живи и здрави, минаваме в Съединените щати. Но имаме едно условие. Едно условие. Да проповядваш против католиците и против православните. Условието е много лесно. Викам, аз не познавам католиците, нито и знам служението, нито и така. Е, не си ли чувал там за как са ги горели по кладите? Ама тия, дето са изгорели на кладите, са били католици, бе. А те са били истински католици. И Анхлос, и кой беше там? Жана д'Арк и другите, те са били истински католици и не са отстъпили от вярата си. И затова са ги изгорили. И аз да говоря сега против тях. Викам, няма да стане. И той ни покани в дома на брат Иван Бабулев. И там ни показа един филм. Папа Иван Павел яхнал червения звяр. И на отгоре викам: Стефане, махни това и не го вярвайте, това е клевета. Папа Иоанн Павел II не е личността антихрист. Апостол Павел пише за него, че няма да уважи никаква светиня, няма да признае никакъв Бог. Иоанн Павел II поздравява християните от целия свят. Честито Рождество Христово на всички езици, на български, на полски, на чешки. Честито Възкресение Христово. Това ли е антихриста? Не е това антихриста. Хората, които му повярваха, се разходиха до Канада и до Америка, но всички пострадаха, без изключение. Всички до един пострадаха. Ето ги лъже учители, не ги търсете в клуба на БКП. Те си са атеисти и антихристи. Те ще дойдат тук в църквата. Те ще дойдат в църквата. И този човек ги е научил тех, че братята Петко, той ще ми чуе, защото редовно не изслуша, нека ми чуе. Тайната вечера се е състояла в сряда. Исус са го разпънали в четвъртък и е възкръснал в събота. Абе хора, това не е вярно, бе, това е лъжа, бе, това не е вярно, защо проповядвате тая лъжа? Какво печелите от тази? Не, не, ето Динчо ще ви кажа. До 2 часа сме се разправили. Откажете се от тия неща, бе. Откажете се, за да Господ те и цари, бе, ще те дигне да свидя, че му служиш. Ама как ще му служиш, като тръгнеш да проповядва, че Исус е възкръснал от събота? И че в сряда е станала тайната вечера. Една лъжа. Ема, то може и така да е. Може, ама не. Ама не. Другата лъжа е, че Исус Христос е знаел часа и датата, когато ще дойде отново. Това е другата лъжа. Исус Христос казва, че нито ангелите, никой не знае, нито Сина знае. Само Отец, те казват не, Исус е знаел. И аз слушах един 50-тен пастир, той същото проповядва, идва при мен и му викам, а не е верно, викам, Исус казва, че не знае. Защото аз си мисля, може да греша, че датата не е определена. Това зависи от разврата и падението на човечеството, с което Господ ще каже, унищожи тази земя и ще, и тя ще изгори. Няма дата. Не, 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 брат Петре, Исус не е знаел, ама сега като е слушал при Исус, при Бог Отец, той му е казал, вик и сега знае. Ето ви лъже пророци и лъже учители. Сега, трябва да говоря истината, макар че се настроя маса хора срещу себе си, но трябва да говорим истина. Аз слушам българска християнска телевизия. Благовест Белев.
каза, че Бог му е дал една торба с пари. Тая торба с пари трябва да му кажа, че беше предложена първо на мен. Ама не Бог, а друг, да не му казвам името. Бизнесмен. Тая торба беше предложена на мен. Да направим програма. И ние направихме християнска телевизия. 24 часа в денонощие. Дадохме я, одобриха програмата. Извикаха ме мен и брат Лазар. Брат Лазар му предлага да стане директор на тая телевизия с 1700 лева заплата. По това време, нали? Правете му сметка тогава заплатите колко беха. А на мене, от мене се иска да проповядвам и от време на време да говоря нещо против православните и против католиците. И аз категорично отказах. Викам против. Против кого? Против Кирил и Методий. Против Климент Охридски. Против Васил Левски. Против всички православни. Да говоря против. Как ще говоря против? Брат Лазар остана там и ми се обажда по телефона, в телевизията съм. Какво да правя? Викам, ти решаваш. Аз не мога да ти дам акъл. Разбира се, те си намерят проповедници, той ще направи телевизията, взима торбата брат Лазар и прави телевизия. Какво да правя? И накрая ме питат, ти на мое место какво ще направиш? Веднага напускам телевизията. Веднага! И той след какво са се разправили там, след половин час може би ми се обади и казва, излезнах от телевизията и някакъв страшен товар се свали от мен. Страшен товар! И сега говоря истината. Това е положението. Слушаме тая телевизия от време на време, подигравки с православните. Подигравки с православните. Подигравки с брадите на свещениците. Мога ли да ги попитам аз нещо с брадите, като се подигравам? Кирил и Методий има ли са бради? Климент Охридски има ли е бради? Да. Всички български патриарси има ли са бради? Исус Христос имал ли е брада? Да. С кого се подигравате? Подигравки с брадите на свещеници. С кого се подигравате? От тая телевизия чух. Православните християни са убили Исус Христос. Чух го със ушите си. С техните черешови задушници. И черешовата задушница и Христос е бил убит в православната църква и в България. И в България. Какви са тия хора? Много известни. Още нещо. Вчера ви слушах. Директно казвам, защото това е брат Илия Миланов. И той говори и тия неща ги говори и го слушат по целия свят българи. И затова аз се говоря от Анбона, нема да отида да му кажа на него. Лично. Няма изпълнена молитва към Светия или към Мария. Няма изпълнена молитва към Светия и Мария. Има ли? Има. Аз знам хора, които са изцерени, които са се молили. Мария Кожухарова или към некой Светия. Мария Кожухарова е била в кома. Майки и баща й са православни християни и са се молили на Света Богородица и на там Солунски, кой беше? Свети Димитрий и Солунски. На тия двамата, Света Богородица свети. И тя се събужда сутринта и сега е жива и здрава, може да я доведа тук да свидетел. Баща и майка й не са се молили директно на Исус, защото не са били просветени. И сега Бог не разбира ли, когато един човек търси Бога чрез майката, Майко Боже, застъпи се за мене, моли се за мене. Няма да чуе Господ такава молитва. Няма да чуе. И защо ще чуем? Защо ще ние да се молим? Добре. И аз питам брат Илия Миланов. Брат Илия, идват ли при теб хора да се молиш за теб?
Еми идва. Молиш ли се? Молиш се. Ни Бог нема да ти чуе молитва. Ни Бог нема да ти чуе молитва, това е същото. Тие хора казват, Майко Богородице, моли твоя син да ме помилва. Свети Петре или свети Пантелеймон или който е, моли нашия Господ да ме помилва. И това е също. Ама те са умрели. Ама не са умрели, бе. Ама не са умрели. Исус казва, че не са умрели, защото са живи. И че нашия Бог е Бог на живи. Бог на живи. Отивам в Баптистката църква. Ние не се молиме на Света Богородица, ние не се молиме на светите, ние не се молиме на апостолите и колкото не се молим. И какво викам си? Много големи свети, така ли? И аз си тръгвам. И викам, добре, аз си тръгвам. Брат Петре, ама моли се за нас. Няма да се моля. Ама защо? И че аз да не съм по-голям от светите и от Света Богородица. Ма аз да не съм по-голям, бе. Вие разбирате ли, че това е лъжливо учение? Ето ги, лъжливите учения. Само сме ние. Само ние. Ама не сте само вие, бе. Само вие. Има Лурд във Франция. Познавам. Майя, отива в Лурд. Видяла е с очите си. Когато пускат там в... Има някакъв басейн и пускат човека. Има... Първо има няколко лекари, които проверяват диагнозата и проверяват човека дали наистина е болен, за да няма фалшификация. Молят се католически свещеници, пускат го във водата, вадят го и той скача, вика жив и здрав. Минава през комисията, жив и здрав. Балзак ли беше писал? Джек Олум. А? Джек Олум. Не, не, не Джек Олум. А против... Против Бернадет. И отишъл и е платил на две монахини, които са били изцерени, плаща им пари да се съгласат, че не са изцерени. Те викат да кажем, че не сме изцерени и да си заминем и болестите да се върнат. Понеже не знаем някои работи и вече мислиме, че всичко знаем. Затова ви казвам, че духа на лъже пророка ще дойде не от богохулници, а ще дойде от амвоните. От амвоните ще дойде духа на антихриста и на лъже пророка. И ще се опита да подмами и да излъже и избрани. Ама няма да стане. Защо? Защото Господ ги разкрива тия неща. Нема да стане. Във Франция през средните векове отива един светец, при успява да го приеме френския крал и той му казва: Ваше Величество, аз съм написал ново Евангелие, което е много по-добро от Христовото Евангелие. Предлагам ви Франция да промени вярата си, да остави Христос и да вярва в това Евангелие. И френският крал казал: добре, остави Евангелието да го прочетеме и заповядай след един месец да видиме дали е по-добро от Христовото Евангелие. Ела тук, ще те разпънеме на кръст, като умреш ще те погребем и ако възкръснеш, твоето Евангелие ще следваме твоето Евангелие. Добре, ама той не отишъл в тия. Ето ги, такива лъже пророци и лъже свидетели. Не вярвайте на всяка мисъл, която минава през главите. Не вярвайте, защото много лъжи минават през главите. И не го проповядвайте като глас Божий. Миналата събота ви казах, бързам отивам на сватба. Брат, имаме за Кара Света Неделя църквата и там виждам два мъже. Един е над 1,90, другия може би по-голям. Широкоплещни сте, над по 120-30 кг. Единият с опашка тук, косата му вързана с опашка и аз си помислих. Мина ми мисъл. Сигурно тия двамата са бодигардовете на младожени. Бодигардовете на младожени. И
Минава половин час, минава венчавката, излизам вънка и тия двамата идват срещу мен и се усмихват. Усмихнат и казват: голем батко, здравей! На мен ни викаха братовчерите голем батко. И синовете, и дъщерите, и внуците им продължават да ми викат голем батко. Така ми е останало в целия род, големия батко. Единия е син на моя първа братовчетка, а другия и е внук. Какво мина през главата ми? Бодигардове ли са? Лъжа! И каквото ви мине през главите, вие ставате тук и казвате: Господ каза. Господ каза. Дяволът ще каже 98 истини и две лъжи, за да може народът да бъде заблуден. За да може народът да бъде заблуден. Така, внимавайте да не ви подмами някой. И това вече се изпълва. Народ против народ, царство против царство. Какво става? Самата държава, Русия против бели червени, в Испания едни срещу други, в Великобритания православни такива католици срещу протестанти. И какво е това? Еми, изпълнява се Словото Божие. Какъв дух носят тия протестанти и тия католици, които стреят едни срещу други? Какъв дух ги ръководи? Даха по телевизията една протестантка, кръстосала крака, бедрата й се виждат, един автомат тук и казва: аз съм протестантка и ще се боря срещу католици. Тя протестантка ли е? Протестантка ли е? Еми, протестира жената, протестира. Ама какво общо има с Исус? Нищо. Нищо не има. Нищо общо не има с Исус. И може би от другата страна също такива с автоматите и картечниците. Народ против народ. Ето го. Това е. Изпълва ли се? Изпълва се. Ще ми предадат на маки, ще ви убият, ще бъдете мразени. И всичко това през тия около 2000 години се е изпълнявало и продължава да се изпълнява. Не знаеме колко християни са избити в бившия Съветски съюз, но по думите на генерал Лебед са избити 66 милиона човешки души. 66 милиона. Между тях естествено са по-голяма част са били християни. Ние бехме с брат Димитър във Виена на една конференция и се срещнахме с едни пастири от Беларус. И питат ни имало ли е гонение в България и ние им казваме, че имало е, но не толкова големо, защото и ние не знаеме. Но в действителност са избивани тайно много пастири и свещеници. Помага, но има да си заминат. И има около 200 свещеници, по които по най-жесток начин православни свещеници са били избити. Има една монахина от Калоферския магазин, тя издава тия книги за избитите свещеници. Валентина, монахина Валентина. Убивали са ги с кирки, с лопати, да не си хават патроните. По най-жесток начин. В Саранци, поинтересувайте се. Клисарката ми разказа, че техният свещеник са го вързали за един мотор, вързали са го за ръцете и са го влачили 2 км. Където за едно дърво е бил вързан сина му. И там пред сина му са го налели с една туба бензин и са го изгорили. И са го изгорили. Е, тоя православен с брада, питам брат Илия Миланов, къде е сега? Къде е тоя православен, защото не е 50-та, нали?
Жалко, аз знам, убийца му, без да съм се наговарял, влизам във влака, той сяда до мене тук от дясната ми страна и казва, е, с тая ръка съм изтрепал над 350 души. Е, с тая ръка съм разстрелял 350 души. И аз си помислих, разплакал е 350 български семейства, той е българин, разплакал е 350 български семейства и се хвали. И се хвали. Но аз си замълчах, само като слезнах долу към Арце, попитах, той човек се казваше Георги Божилов, предложил от Макоцио. Абе, има ли такъв човек, Георги? Има. Ами каза сега във влака, че е разстрелял 350 души. И тия старците ми казват там на пеките, можеш да му имаш пълно доверие. Така е. Така е. Е тия 350 православни християни, те къде са? Въпадали са? Защото не са 50-ни. Нали? А той е свещеник. И когато попитах после там мои роднини, абе защо са го разстреляли този? Защото се е молил, вика, за жандармеристите. Бог да ги пази и да ги благославя. А сега не се ли моли некой свещеник в деня на милицията, на полицията, не се ли моли за полицаите? Ей сега да го застреляме, ако се е молил. Какво е това? Ами ще ви избиват, ето, ще ви избиват. И не само тогава. В момента избиват християните в Египет. Взривяват им църквите. Взривяват им църквите. Говорил някакъв египтянин и казва, че той с не разбрах, че дъщеря му ли е, или жена му и сина му се загина. Там от той е взрив. Но той казва, аз знам къде са. Те са мъченици и са при Бога. И те са при Бога. Избиват ли християни? Избиват. И ще продължават да ги избиват. Това е истина. Не се чудете, това слово се изпълнява. И мнозина ще се съблазнат и ще се предават. Предават ли се? Предават ли се? Кажете ми. Ами, предават се. Служител от Държавна сигурност, казваше се Стоянов. Искаше да ме завербува, мене да стана доносник там. И казва, Велев, даваме ти една карта, отиваш в ресторан София, той е срещу военния клуб. Беше срещу военния клуб. Всяка вечер ядеш и пиеш на корем колко искаш. Искам от тебе, ако дойде човек от завода, дали идва често там и дали разполага, нали, по този начин крадат, да ловат тия, които злоупотребяват кръците. Нема нищо лошо да си ги ловат. Обаче аз му казвам, абе, защо за тая работа? Но аз му казвам първо, виж какво, аз съм въздържател и ще бъде много съмнително цяла вечер да седа там на една лимонада, викам, и хората ще почат да забелязват, че кажа, бе, тоя кафе тук идва на една лимонада само. А викам, защо за тая задача не използвате партийците? Той се разсърди на думата партийци. Комунистите, всички до един са задължени да ни информират. Значи 900 000 комунисти имало в България и всички до един са били задължени да информират Държавна сигурност. Разбрахте ли ми добре? Разбрахте ли ми или ми не разбирате? И сега ние осъждаме, то пастир бил информатор, он е не бил информатор. Ами нашия вход е имало 3-4 партийци и те са информирали Държавна сигурност, кой идва дома, кой говори, кой какво прави, те си знаят всичко. Нека знаят. Нека знаят. Но ние да не бъдем от тях. Ако сме били, сега трябва да си покаем. Защото предателите няма да влезнат в Небесното царство.
няма да влезе. Аз чух глас от небето, който каза, нито молитвите им, нито проповедите им, нито откровенията им, нито песните им ще им помогнат в съдния ден. Наказанието за предателство е смърт. Това е истината, да ме чуят всички доносници и предатели. Ама ние сме се покаяли. Какво сте се покаяли? Дойде ли некой от тия, който е писал? Само един дойде, Георги, ама той на времето дойде. Където майор Николов казва, омръзна ми да се разправям с тебе, всеки ден идва тук и пише доноси против тебе. Един я пише едно, он я пише точно обратно. Точно обратно. Е тия, дето са ги писали, къде сте бе, братя? Къде сте бе? Елате да се покаяте, аз ще ви проставя. И аз ви прощавам, ама дойдохте ли да кажете, брат Петре, прощавай, брат Димитре, прощавай. Или брат Панчо, прощавай. Не сте дошли, не сте се покаяли. Не сте се покаяли, щом не искате прошка. Покая се един, Петър Христов, като се разболя от рак на главата. Разболя се от рак и ако не беше го натиснал Димчо, той нямаше да си признае. Натисна го и казва, казва и сега кого си предавал и как си предавал. И накрая той съгласява и му носи едно устройство. Той ме е канил от тях на гости, понеделни, на домашна група и е лепил това устройство под масата и ме е записвал. И това го е давал държавна сигурност. Пастир, много добър, много учтив, много любезен, не мога да се усъмна в него. И когато го призна, рак е изчезна. Верно ли? Верно ли? Той е мой колега. Рак е усъмно изчезна. Рак е изчезна. Когато призна истината, затова признайте истината и ще бъдете свободни. И сега, аз съм спасен, аз не съм спасен, православните не са спасени, тия баптисти са спасени, уния са спасени, а вижте какво казва Исус. Който устои до край, той спасен ще бъде. Той трябва да устоиме до край. До край. Ако искаме да бъдем спасени. И ще бъде проповядвано това Евангелие на Царството по цялата Вселена. За свидетелство на всички народи. И тогава ще дойде края. Проповядва ли се Евангелието на всички народи? Телевизия, разни евангелски, 50-ни, православни телевизии проповядват, говорят, обикалят. Наскоро казваха, преди години казваха, че в Китай нямало евангелисти, нямало не знам какви. Китайското правителство поиска от правителството на Южна Корея 1000 проповедници, евангелизатори да дойдат, да отидат в Китай да проповядат Евангелие. 1000! Не искат 5-6. И те са там сега. И една сестра, Светла, се ожени за един американец и заминаха мисионери в Китай. Проповядва се по целия свят, Индонезия. По целия свят. Изпълват ли се думите на Исус? Ами изпълняват. Всичко това става, за да се изпълнат думите на Исус. Четех в некво списание евангелско-християнско преди години. Единствената страна в света, където не е проникнало Евангелието, е Афганистан. Това беше преди да станат събитията в Афганистан. Бог допусна тия събития и ние философствам вика, американци не са виновни, руснаци не какво търсят в Афганистан. Какво търсят българи там в Афганистан? Какво търсят? Бог го е допуснал бе, човеци. Бог го е допуснал, за да отиде Евангелието и в Афганистан. И е отишло. Отишло и в Афганистан. И това слово се е изпълнило. И това слово се изпълна. И това означава, че времето е много близо.
по-долу Господ разказва какво ще се случи с Йерусалим и с околните градове и това вече се е случило. Това вече се е случило, Йерусалим е разрушен до основи, загинали са 1 100 000 жители на Йерусалим. А то е станало на Пасхата, когато са дошли от целия свят и са напълнили Йерусалим. И по-късно, нали, и днес някои казват, Исус Христос е трябвало да вдигне революция, да направи, да се освободи Израел от римското господство. И те не знаят, че такъв революционер има и той се казва Бар Кохба. Той е направил революция в Израел да се освободи от Рим, при която революция са избити още 500 хиляди евреи. Още 500 хиляди. Ето революцията какво е докарал. Какво не годувате сега? Имате думата за реплика, казвайте. Последните изследвания и преброяването на изкупните работи на кръстовете показват, че не са 600 хиляди, а са 1 милион и 300 хиляди. Разпънати на кръст. Не са 1 милион и 100, а 1 милион и 300 хиляди. Еми, около е... не знам. Не съм ги аз броил, чета в книгите и там пише 1 милион и 100 хиляди. Добре, може да се и 300 хиляди. И това е, което се е случило там. И апостолите са проповядвали това слово. Когато Йерусалим бъде заграден с войски, бягайте от Йерусалим, не влизайте в Йерусалим. Бягайте от Йерусалим, но никой не им е вярвал. Обаче ония, които са им повярвали, че тех мисля в библейски речник, са избягали в град Пела, оттатък Йордан и са останали живи. Оние, които са повярвали и са избягали. А тия, които не са повярвали, са загинали. И тогава по това време, ако ви каже некой тук е Христос или е там, не вярвайте и не отивайте. И тук дойде един Висарион от Русия, който се прави на Христос, на въз... преродирал се и тук ме питат сестри и братя да отидем или аз им казвам, абе Исус казва не отивайте. И после те отидаха там. Е, какво търсите там? Какво ще чуете от един лъже Христ? Висарион. И българи има, които си продадоха апартаментите, отидаха, дадоха му парите и се заселиха в Сибир, там при Висарион. Прави комуна, некаква и то е преродилия се Христос. Колкото Дънов се е преродил, толкова и той. Не отивайте, защото ние четем деяния на апостолите, че някакъв там е казал, че Исус е в пустината и е повлекал там 4000 души или колко и убили са го и са се разпръснали хора. Ще се появят много лъже Христи, много лъже пророци и ще покажат личби, чудеса. Нема да бъде тук така само. Лъже пророци с чудеса, ще вършат чудеса, ще хванат огън от небето, ще фърчат из облаците. Копърфилд ли беше? Той е дето фърчи във въздуха. Като този Симон Магьосника. И какво от това? Какво ползва от тия чудеса? Затова внимавайте. Ето, казах ви отнапред. Внимавайте на себе си. Ако ви кажат пустинята е, не отивайте. Скришната стаица, не вярвайте. Защото като светкавица излиза от изток и се вижда дори до запад, тъй ще стане и пришествието на Сина Човечества. Четах некъде, че антихристите подготвят фалшиво пришествие. Не знам дали сте чували. И това пришествие се казва Синият лъч.
синият лъч, с което ще имитират някакво пришествие и народа ще помисли, че това е Христос. А може би това ще бъде възцаряването на Антихриста. Защото как ще стане? Прегласна Архангел, тръба Божия, с голяма сила, с светлина. Но ето, някои казват, Антихриста вече е дошъл, това е бил другаря Ленин. Обаче, тук какво пише? Подир скръпта на ония, на оня ден слънцето ще потъмне и месечината не ще даде светлината си и звездите ще изпадат от небето и силите небесни ще се разклатят. И на вратата на една 50-та църква пастира ми каза, брат Петре, аз съм сигурен, че до година Исус ще дойде. Аз съм сигурен. Викам, аз съм сигурен, че няма да дойде. Защо? Ами защото слънцето не е потъмняло, месечината си дава светлината и силите небесни не са се разклатили. Това ми го каза преди 30 години. Иисус още не е дошъл. Има белези, по които ние трябва да видим какво става. Първо трябва да дойде Антихрист, да завладее цялата планета, цялата земя. Не става дума за духа на Антихриста, той сега действа. Той командва в много страни на Европа и на целия свят. Той действа, той е дух на Антихриста. Той действа и в България. Става въпрос за личността Антихриста, която говори апостол Павел. Да чуеме какво казва апостол Павел в посланието към солунците за Антихриста, второто послание, втората глава. Никой да не ви прелъстя по никой начин, защото оня ден не ще настъпи, докато първо не дойде отстъплението и не се открие човекът на греха. Синът на погибелта, който се противи и се превъзнася на всичко, що се нарича Бог или светиня, за да седне като Бог Божия храм, показвайки себе си, че е Бог. Не помните ли, че още когато бях при вас, ви говорих това? И сега знаете онова, що го задържа. Да се открие той във свое време. Тайната на беззаконието вече действа, само че няма да бъде извършена, докато се не отдръпне оня, който я задържа. Тогава ще се открие беззаконникът, когато Господ Исус ще убие с дъха на устата си и чрез блясъка на своето присъствие ще изтреби. Тогава, чието явяване по действието на Сатана е със всяка сила и с поличби и лъжливи чудеса и със всяко неправедно превъзстяване у ние, които загиват, за да ото не са приели любовта на истината за свое спасение. И затова Бог ще им прати какво? Действие на заблуда, за да повярват на лъжата. Та да бъдат осъдени всички, които не са повярвали в истината, а обикнали неправдата. Бог им праща дух на заблуда. Колко е страшно това! Защо? Ами защото, казва пророка, ослепиха очите си, за да не виждат, ушите си, да не чуват, закоравиха сърцата си, да не разберат, да не би. Да повярват, да дойдат при мен и аз да ги спася и да ги изцеря. Да не би. Заслепили са сами очите си. И вижте колко ереси и колко... И хората е така си казали, ами какво толкова, ще отида при мамоните, ами ще отида при яховистите, ами там яховистите давали вечери, обеди, нали, хубави, така вкусни обяди.
Едни момичета дойдоха тук, едното като почнахме да се мълва, тя падна от стол. Къде сте ходили, бе, момичета? Ами при мормоните. И защо ходите при мормоните? Надяваме се, там има едни момчета, вика хубави, некои от тех да ни предложи да се ожениме и да заминеме за Америка. Вие знаете ли, че тия мормони имат по 4, 5, по 6 жени? А, те казаха, че вече имат само по една. Вече имат само по една. Къде отивате? Къде сте тръгнали? Звъни се на вратата. Една красива жена застава с едно малко дете. Може ли да поговорим за вярата? Викам, вие яковистки ли сте? Да, не може, викам. Чао, затвори си го. Защо? Защото казва апостол Иоанн, не ги приемайте в къщата. Не ги приемайте в къщата. Не ги приемайте и не ги поздравявайте. На пазара един такъв мормон служил един статик, иконата на Исус Христос и проповядва там на пазара. А християни от последните дни стражева кула и не знам кита. И аз му казвам, вие защо сте изопачили писанията и сте прибавяли много стихове, които вие сте си ги измислили. Брат Христо, извинявай, но и ти прибавяш някои работи, нека Библията е към песнарката. И като се научиш да прибавяш към песнарката, ще почнеш по-късно и към Библията. Защо? В Откровение сте прибавили 19 стихове, които ги няма никъде в Библията. Ами, защото нашия пророк е получил откровение от Бога. Той се е срещнал с Йоан Кръстител. Йоан Кръстител му казал да поправят Библията. И тръгвам си аз от него, от там, от пазара, викам. Довиждане! Тръгвам си на 2-3 крачки, като ме стегна главата. Ама ме боли главата, ще ми се пръсне главата. И върва по улиците, наближава, викам, Господи, защо ме боли главата сега? Защо ме боли? Защото го поздрави. А писанието казва, такива не ги поздравявайте и не ги пускайте в домовете си и не сядайте да ядете на една трапеза заедно с тях. Пламене и за теб се отнася. Знам, че си общувал с еховисти. Разберете ме. Стойте настрани. Моля ви се. Ще дойдат какви ли не учители? Какви ли не учители? Сега една книга, какъв беше този големи американски... Смит Уигълзуър. Уид? Смит Уигълзуър. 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 Това е един много успешен американски евангелизат. Много. Учат се другите евангелизатори от него. Но е написана книга от... Как се казва? Аз видях рая, където е... Аз видях рая. Как се казваше това? От един лъжепророк. Робърт Лиардън. Робърт Лиардън. И Робърт Лиардън гърми там в Южния парк и казва, тая книга е най-разпространената книга в света. Неговата книга на Робърт Лиардън. И аз викам, лъжеш! И там един от мен. Каква лъже? Най-разпространената книга е Библията. Да, тая книга е най-разпространената книга след Библията. След Библията. И този човек сега пише за този велик евангелизатор книга. И какво ще напише? Еми ще напише неговите лъживата. И ние четеме неверни неща за този велик евангелизатор. Затова, като ви казваме, огледайте се, внимайте какво четете. Защото във всички книги вече намираме неща. Нали, неща, които не са верни. Идва една книга ми я подаря. Сега, оня път се скарахме тук, брат Христо и Димитър, за Атон. Понеже Свети Спиридон е живял на остров Кипър, и аз като се връщам от остров Кипър,
ми подаряват биографията на свети Спиридон. Той живял в Кипър. И Господ го употребявал да върши големи чудеса. И аз отварям книгата и чета. Свети Спиридон вземал една факла, отишъл и запалил, вика, погребите на италианците и те се взривили и техния адмирал и италианците загинали, защото били католици. Е, това може ли един светец да го направи? Викам, ето ви книгата, махайте се от мен. Не може свети Спиридон да пали погреби. Не може, разсъждавайте. Разсъждавайте. Ама ние да ти я подарим. Ама вие ми я подарете, обаче аз не го признавам това, че свети Спиридон е палил погреб. Разсъждавайте. Разсъждавайте какво четете, защото е пълно. Пълно с фалшива литература. И сега, небе и земя ще преминала, думите ми няма да преминат. Брат Колича преди няколко седмици цитира от пета глава също. Какво беше там? Ни една йота, ни една дума, ни черта нема да премине от закона. И сега ние казваме, закона сме го заковали на кръста и сега мога да крадеме, да лъжеме, да правиме порази и нема да имаме проблеми. Ще имате проблеми. Не може, не е закован на кръст. Закован е церемониалният закон. А закона не кради, не лъжи, не убива и той си стои. Той стои, ама ние ще го изпълниме като обичаме ближния като себе си. И аз питам всички вас, ръката на сърцето, обичате ли ближните колко себе си? Обичате ли съседите колко себе си? Обичате ли ги? Ма не ги обичаме, бе, брат. Ама нищо не изпълняваме, само думи, думи говорим и сме се заредили с цитати от Библията, като лозунгите, както вдигаха на времето комунистите, грам, стотинка, сантиметър и не знам какви си други лозунги, правете икономии. И народа казва, те, какво казваше там, да изпълним плана, да платим аероплана. Нали, взривиха един израелски самолет с не знам 100 души на пътници там към Петричи, трябваше да плащаме самолета и тия жертвите. И сега тия учители, гайдарите казват, Исус знае кога ще дойде, в кой ден и час. А той казва, че никой не знае. Кога да вярвам сега? На гайдарите ли на Исус? На кога да вярвам? Ама не, един той е брат от 50-та. Ама брат Петре, ама той Исус не е знаел. Но като отишъл на небето, Бог Отец му е казал. И сега той знае. И той знае, вика. Еми добре, щом ти казваш, ти си го вярвай. Но аз го вярвам, че никой не знае. Никой не знае и го вярвам, че не е определен час. Защото много хора, християни, държат в домовете си книгата за Нострадамус, един пророк, велик астролог, велик астролог. И аз минавам на Славейко и гледам там Нострадамус. И отварям и чета. 1995 година ще се издигне един велик арабски военачалник и той ще унищожи Израел. 1995 година Израел ще бъде заличена от земята. Обръщам по-натам. 1999 година е Христовото пришествие. Една година преди 2000-та Исус Христос идва. Минали 1995. Минали 1999. Е, какъв е това пророк? Ами фалшив! Ма изсвърлете го от домовете си. А, ти по-голем ли си пророк от него? Аз нямам претенции да съм пророк. Но той е фалшив.
Ето виждате какво е писано. Затова да внимаваме какво четеме. Очистете домовете си, казвам ви, защото Бог не се шегува. Бог не се шегува. Ето, ние сме свидетели и това, което стана с Васко. Ние сме свидетели как Васко се подобри. Започна да оздравява. Започна, стана. Започна да говори. По телефона, като говорехме от Англия, той не можеше да говори. И се молиме. Дойде тук, започна да става, да се храни. Надигна се. И застана на страната на една лъжа. На страната на една лъжа и Господ се оттегли. Отдръпна се и той си замина. На една лъжа. Че Исус Христос е бил разпънат в сряда и в събота е възкръснал. На кого да угодим? Да угодим на мормони ли, на адвентисти ли, на евреи, да угодим на евреите, че Исус е възкръснал, ама те не го признават. Ето, аз бех в Израел, те казват, нема, той е вашия Христос, не е истинския. Нашия истинския те първа ще дойде. И в събота да приемем, че е възкръснал, те пак няма да го приемем. Пак няма да стане. И как ще дойде Исус внезапно, като крадец? Женеха се, мъжеха се, докато Ной влезе в ковчега. Преди много години сънувах сън, че градинката до халите строиме огромен кораб. Огромен кораб. И там работиме християни от различни деноминации. Работиме, аз носа дъски там, един дърводелец, друг кове, нали, работиме. Баптисти, евангелски християни, католически християни, православни и правиме ковчег. Огромен ковчег. Кой е тоя огромен ковчег? Църквата. Църквата. И ние каним. Заповядайте. Влезнете. Исус ви кани. Вратата отворена. Изповядайте греховете си. Приемете мирния договор. Помирете се с Бога. Помирете се, защото цялата вселена е във война с Бога. Цялата вселена е във война с Бога. Това е истината. Всеки човек, който нарушава Божите заповеди, воюва против Бога. Да не говорим, че са появили подигравателите, които се подиграват с светиите, подиграват се с Исус, подиграват се с Христовата майка и така нататък. И така ще дойде изведнъж и няма да усетим кога и как ще стане. И затова ни съветва какво да правим. Ами да сме будни, защото за некои от нас той може да дойде тази вечер. За некои от нас. Жената на брат Цветко Траянов разказва, че както си е лежал брат Цецо на леглото, както си е лежал, вечерта изведнъж е извикал Исус! И тя тича, мисли, че му е станало нещо лошо. Какво бе, Цветко бе? Исус! Исус! Исус е тук в стая. И след една минута заспива и си замина. Исус дойде и го взема. За него, тая вечер, Исус дойде. Така може да дойде за мен и за вас, за това какво трябва да бъде? Будни. Не да отлагаме сега. Ами аз некой ден ще се покая. Аз некой ден ще отида на църква. Аз некой ден не знам какво ще направиш. Не чакай тоя некой ден. Някой ден не го чакай и сега се покая. Сега. И по-надолу ни разказва за един домоуправител, на който Господ е поверил своите и той вместо да... И той се казва, а, забави се господаря и вместо да се грижи за тях е започнал да яде и да пие с пияниците и тогава господарят му ще дойде и ще отреди участа му
като на нечестивите и на лицемерниците и лицемерите, а там ще бъде плач и скърцане с зъби. Какво трябва да прави тоя домоуправител? Една пословица казва: овчар, който хвали вълците, не се грижи за стадото. Вярно ли? Ами аз знам такива църковни ръководители, които хвалиха вълците. И имат техни записани книги, където хвалиха вълците. Тия овчари не са се грижили за стадото. Какво трябва да правят овчарите, за да се грижат за стадото? Некои от пророците казва какво трябва да правят, не знам, Езекиил ли беше, какво трябва да правят пастирите. Да превържат ранената, да намерят загубената, да върнат прокудената, която те са я прогонили, да върнат прокудената, да превържат и изцерат ранената. Занимават ли се с това управниците и пастирите? Или доказват кой колко е по-праведен от другите? Колко е по-праведен от другите? И сега тук едни сестри идват и викат: моли си за нас, брат Петър, Господ да ни употреби. Господ да ни употреби. А брат Димитър казва: ми взимай метлата и почвай да метеш. И Бог ще те... Ама не, не, той да му употреби с... как беше, светлина ли? Светъл канал за благословение. Светъл канал за благословение. Да бъда светъл канал за благословение. Ама за да станеш първо светъл канал за благословение, трябва да се научиш да метеш, да служиш на другите. Светъл канал. Сестра, ето сестрите, сега ще се молим и за тази сестра Валерия, много тежко болна. Майка й се казва Веселина, Веса. Беха отишли в Добрич да стават светли канали на благословение при една Мария Миндева, която два пъти се развежда и тя е пастирка. Тая жена е пастирка в Добрич. И народа там, жените търчат, защото искат да стават пастирки. И като закъсаха и такива страхове я гонат майката, а тя идва в понеделник там, молихме се, обади ми се по телефона, че е почувствала облегчение, моля ми се, молете се за Валерия. Благодариме на Бога, че след тая катастрофа, тя катастрофира и при катастрофата загина един турски граждан. И сега пред съда са я осъдили условно. И това е милост Божия, защото ние се молихме: Господи, тя е болна, да не отиде за затвора, там ще умре. Покажи милост към нея. И Бог пак показва милост. И сега те най-после са решили да напуснат тая църква на мадамите проповеднички. Не може да проповядвате, не може, писано е, забранявам на жена да получава църква. Забранявам към Тит, към Тимотей, към Ефесяните, към Коринтяните. Говори апостол Павел, забранявам на жена да получава църква. Ако нещо не е ясно, да пита мъжа си у дома си. Да пита мъжа си. А те пастирки, качели се на воно, свещеннички, епископки и не знам какви още. И така, нека уния, които са с големи претенции, да се огледат дали не ядат и пият с пияниците и с антихристите и дали не ходят на конференции на антихристи и да казват: ние сме, ние ще оправим България. Каква е полуката за нас? Внимавайте, не се съгласявайте с никакво отклонение от Божието Слово. Не се съгласявайте с никакъв човек, за да не го убилите, за да не го нараните и да се съгласите с неговото внушаване, че това не е така, а иначе, че
Библията са допуснали грешка, не са го питали него как да я преведат или как да я поправят. Не се съгласявайте, но за да не се съгласявате, трябва да познаваме писания. А как да ги познаваме, като не я четем Библията? Как да познаваме Библията, като не я четем? И вие си, всеки да си отговори сам за себе си. Сестра Цецка, единствената, и норчето, която не идва между нас, преди години почнахме от първа глава Битие и на края на годината прочетахме... Трета година. Моля? Трета година. И норчето, мисля, че втори година чете там Библията. И сега тя знае. И тя знае. И знае много цитати. И сега си сетих добре, че си подсети. Сега има един брат Тодор от Герман. Брат Тодор го знае. Той е написал една брошурка, фактически написали за я той и сестра Нора. Тая е редактирала и прибавила много неща към Библията. Той говори простичко и разнася живот, благословен от Бога. Тая брошурка из Герман разнася насам натам и простичко говори. И аз искам тук само да ви прочита нещо. Само Библията описва живота такъв какъвто е. Отношенията, с които се сблъскваме, състоянията, в които попадаме и проблемите, които ни сполетяват, и всичко е поради нашия грях. За да избегнеш всичко лошо и да се чувстваш добре и благословен от Бога и само доброто да е в живота ти, има само едно условие за това. А то е да живееш според Библията, да изпълняваш Божите закони, които са записани там. Опитай и ще видиш резултата. Много пророчества, описани в Библията, се изпълняват в днешно време. За градушките, за силните ветрове, бури и урагани, които направиха поражение в страната ни. За наводненията, които станаха от големите проливни дъждове от преливащите се язовири, които отнесоха много къщи. Всичко това го пише в Библията. Исаия 30:30, Езекиел 13:13, Исун син Сирахов 39:34 по православната Библия, и Исаия 8:7-8, че ще стане и то се случва. На друго място Соломон казва: от твоята ръка не може да се избегне, защото нечестивците, отрекли се да те познаят, са наказвани със силата на твоята мисъл, бидейки преследвани с необикновени дъждове, градушки и неотвратни бури. Не само пророчествата, но и много други Божи истини съм виждал в живота си да се изпълняват. Сега, брат Тодор е в затруднено положение. Да ги занесеш там. Моля ви, като си взимате от тия брошурки, той е пенсионер, като си плата, вика, лекарствата и консумативите и съм до там. Болен е, има проблеми на диабет, има и други заболявания, затова ви моля, на кого? На некои, на сестра Лили или на Димчо. Малката Бойка няма ли ето? Кой колкото желае, вземете си от тия брошурки и дайте нещичко за този човек. Той е в утеснение. Има още един човек, ние не събираме тук пари,
И това е стара васка, която и предстои операция. Една васка там, Василка ли се казва васка, на Бойка я познава. Предстои операция на сърцето. Сега тя казва, аз не вярвам, че операцията ще струва 80 лева. Явно тя не е наясно сигурно. И ако някой от вас има желание да остави нещо за нея, пак да ги даде на сестра Мери. А пък тая ще ги... Ако някой има желание, защото казахме тук, че няма да събираме пари. Но ако някой има желание да даде, нека даде нещо на тия сиромаси и това е благочестие. И това ще му се върне. Ще му се върне, защото даваш на нуждаещ се човек. А той се е потрудил човек, ето написал е тая брошурка, ще видите, аз се одобрявам. Прочетете с много цитати от Библията. И така, сега няма да има реплики. Репликите за друг път. Сега ще се молим, защото колкото са е? 4. И 15. И минава. Тук има бележки. Веска, ето същото е това, да и се помогне финансово. Ако можем, но ние не можем и не събираме пари, ако някой има желание да помага. Сестра Марта търси подкрепа от църквата за духовните, здравословните и материалните си нужди, които тя има, сестра Верка. Нали? Да. Тя се обадила от името. Кажи, да. На мен се обади сестра Краси и каза, че може би втора седмица тази сестра Марта, аз го я познавам, казва, не може да стане от леглото, не се храни, няма храна. Сестра Красимира или Марта? Тя се обади на мен. На тебе, да, Красимира. Ако има някоя наша сестра, да ходи от време. Да й помага. Нали има в Левски гъх, Красимир? Да, да. Да. Добре, ако има някоя сестра, ето ви работа. Ето ви работа. Чудесна работа. Да отидете на такива сестри, които са самотни, закъсали, да им помогнете. А ви искате да се качете на вона и да проповядвате. Ами нямате полза от това. А от това ще имате полза. Ще ви се върне стократно. Кажи. Чакай, не разбрах. Дъщеря е в Англия. На това мама дъщеря е в Англия. Да? Тя пращила пари на внука си. На си е пасила. Да, на Николай. Ама ви сега, няколко сестри ходиха. Лора, Емилия, а един брат от ромите ходи там да им помага. Норчето ходи един месец да им помага. И вика, разполагат като принцове. Ходат, пълнат турбите, ма не може така. Еми няма, финансово не са добре. Ами аз си ви казвам, че си вечер умрен, си натрова една паничка с кисло айрян и хлебе схапна си и ми е леко. И взям една глава лук и една чушка и малко една бучка сирене и ми е добре. Специални паржоли, специални ястия. Да ме чуе сестра Марта и да вземе да се покая.
Защото тя имаше пари и идваше на църква с лекахова. И сега и казвам Зинчо, абе ела тука на две спирки си от Болина Ливада. Ела с Николай да се молиме. Ето Павел започна да идва, промени се. Не може да идва, не мога да хода. Караха го Николай в болницата. Всеки ден ходеше да му носи храна. Всеки ден. Значи там от тука може да отиде в, на Сточна гара, а тука не може да дойде. И ние говориме, еми, християни, които не ходят на църква, не са християни, запомнете ми. Християните ходят на църква. Сега, аз не имам нищо против, който има средства да им помогне финансово. Но при мене идват хора и мислят, че аз съм милиардер. Ами чухме, че ти даваш помощи на сиромасите ми. Викам, давам, ама за какви помощи става дума? Сега тая хваска съм. Брат Петър, трябват ми пари за. Друг се обавил. Трябват ми пари, не съм си платил парното. Не викам да си го платил. Не ме занимайте с пари. Не ме занимайте с пари. Ако некои иска да даде, да дава там, на тех, не на мен, на тия хора. Тук, който дава, дава за тока, дава за отоплението, за водата. Кажи, брат Тодор. Брат Мирослав, който е в Германия. Така? Мирослав Джамбов. Да. Праща в Евро няколко пъти до тази Марта. Аз ходих да ги нося. И тя вика, ма като идваш и си поръчва да и се пазарува нещо. А внука и е там, здрав е. Но той не бил в състояние. А, не бил в състояние. Така казвам. Пълне е си момчето сега. Кой е християнин? Не, не бил в състояние да управлява това. Събирал. Абе, детето вижда как майка му си води любовниците, бе. Аз ходих там, бе. Детето е голям мъж, той е на 20... Ама... Голямо, че отношението... Не, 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 това тя има. Става въпрос за дъщеря му. За Николай. Непокаян човек, светски човек. Нали, ходихме там при майка му. И майка му ми каза, води си любовниците, тук един след друг пред детето. Е, и ние сега да помагаме. Е, как да стане тази? Еми, ние се молиме, докара я до покаяние. Пътува за ада. Това е истината. Това е истината. Пътува за ада. Майка му се е преминала, нали? Лили се е преминала. Не, бе, това за, на Марта, за Николай. За Николай се говори. За Николай на Марта. За Николай, аз реко, че за... Ви сега, за Николай отиват Димчо и там пред Николай има някакви игри. Дяволо. И дяволо стои там пред Николай. И Димчо ви казва, изфърлете тия буклуци от къщата си. И Марта се обажда и казва, Димчо дойде, разстрой го Николай, много се разстрой. Ами, ние няма да ги свърлиме тия работи. Еми, това е ваш проблем. Това е ваш проблем. Такива игри ли ще играеме? Дяволо, такива ли игри играят децата на християните? Не може, трудно е. И освен това, постоянно роптая, постоянно негодува срещу сестрите си. И като почнем да говорим, сестра Марта трябва да се изпълнява Божието Слово. Аз го знам и го изпълнявам. Обичаща и сестрите си. Ама те ме изиграха. Ма въпреки че те изиграли, трябва да ги обичаш. Въпреки, а дали са изиграли, аз не знам. Нищо не мога да кажа. Сега, аз не мога да й помогна финансово. Не мога, нямам откъде да й помогна. Една пенсия да на тоя, на оная, на баля, на тия всички искат пари. Не мога. Нема откъде. Понекога некой човек изпрати някаква сума, обаче сега подготвят закон, в който такава сума няма да може да пращат. Нали? И те пращат тая сума и пишат там. И обаждат ми се по скайп и казват, брат Петре, тук са богати французите, богати са англичаните, богати са германците, пращаме тия да ги раздадеш на някакви сиромах. И ние ги раздаваме на някакви сиромаси. Раздаваме ги на сиромаси.
Обаче напоследък нема пратени такива. Откъде да ги вземем? Откъде? И всичките имате финансови нужди. Ми молете се, работете, старайте се. Млади хора не работят, ама не мога да си намеря работа. И как да не мога да си намеря работа? Ще отидеш и търсиш и те молиш. Търси, кой търси тук работа? В Тървеница. Не знам колко пари беше там. В така мячна машина на колите. Добра заплата. А, там аз да настина във водата. После намерихме друга работа. А, там не мога тая работа да е работа. Е, каква работа искате? Работа на диригент, нали? Знаете, Славчо Търс и дошъл един. Негов пиятак и казал, искам да ми намериш работа. И той му казал, какво си работил, ми зидар. Ми пащай се толкова. Сграда има тук, толкова се строи, почвай, аз не искам вече зидар. Какво искаш? Искам оне с една пръчка, дето вика така, аз тая работа да я върша. Иска диригент да става търсен. С една пръчка, да, диригент. Еми не може такава работа. Според възможностите ни, според силите ни, ми трябва да се работи. Ето тук сме пенсионери, всички сме работили по 3-40 години. Гърбили сме се, работили сме. Брати и сестри, подкрепете ме молитва Бог да премахне камъните, бъбреците ми, диабета, кръвното налягане, което е високо и в момента. Бог да ви благослови. Амин. Имате много поздрави от брат Тодор. Там седеше Тодор, който получи инсулт и беше с голямо число диабет. Той се обади сутринта и каза, че е добре, много добре. Нивото на захарта е паднало, добре, но за сега се пази. Нали, има нещо и той проблем с бъбреците, се молим за него. Господ да го благослови. Ето, виждате, че такива хора Господ ги изцелява, но каза, че е много разочарован от медицината в България, от лекарите, вика, лекарите са за мен фармацевти и те не са лекари. Лекар значи да лекува човека, не да му напише 20 лекарства и да гълта там. Те са по-добре да отидеш при една фармацевка и да ѝ кажеш за това какво ще ми препоръчи, готово. Но това е България. Защото някога при ония капиталисти, медицинските сестри се наричаха милосердни сестри. Милосердни сестри. И майка ми са й оперили от апандисит. И като каже, ох, и тя чете, вика, чете си Евангелието, милосердната сестра. И като каже, ох, тя какво миличка, какво е? Но и много съм задна, малко водичка, ако може да ми... А, не може. Още малко ще потрае до сутринта, защото не може сега да се пие водичка. Некой друг, ох, тя тича пред. Какво ми рича? Ами нещо ме боли. Успокоявам. Абе, милосердна сестра. Милосердна сестра. Мен ме боли главата, ще ми се пръсне, когато чупих носа. И отивам при нея, викам, дай ми един аналгин или нещо аналгин, че ми се пръст. А, откъде на къде ще давам? Седнала краката на бюрото, така е кръстосало отгоре, и седи и си почива старшата сестра. Старша сестра, абе, дай ми един аналгин, че ти го плата, бе. Дай ми един аналгин, бе, жена. И ядосах сега си, отидах и по едно време друга сестра носи ми един аналгин. Може тя другата да е чула. Вика, заповядай. И наистина вземах аналгина и главата малко ми мина. Милосердни сестри! Защото взимат 700 лева и искат 1500. Еми, може да искат и 2000. Може да искат и 2000. Хората взимат, ама вършат работа. Моля ви, брати и сестри, да се помолим за семейството, за семействата на синовете ми, Бог да им даде силна вяра, спасително покаяние,
любов помежду им и към мен, на мен, сестра Мери. Добре се молиме, обаче, сестра Мери, твоите синове трябва да намерят пътя към храма. Твоите синове трябва да прекрачат прага на църквата. Там се намира мир и благословение. Мир и благословение. Молете се, молете се. Ето казвам, една сестра онзи ден говори. И тя казва, аз съм виновна. Аз съм виновна. Защо, месец? Трябваше да направя всичко възможно, да го хвана за ушите и да го вода на църква. Да я хвана за ушите и да ги вода на църква. А аз викам, като порасна, те ще се разрешат, те ще си решат. Е, те си решават, ама вече не искат. Вече не искат. Разберете го, водете децата на църква, баби, говорете им за Бога. Това правете. Това е по-важно, не дейте да роптаете. Малки са ни пенсиите, малки са, това е. Защо е така? Бог го е допуснал. Наказание от Господ. Ако слушате гласа на Господа, вашия Бог, тия, които ви притесняват, ще ги да ги накарам да дойдат да ви се умилкват. Ще я да ги накарам. А вие какво правите? Не слушате гласа на Господа Божия. И тогава ни праща такива управници. И народа е прав. Всеки народ заслужава тия управници, има тия управници, които заслужават. Това е положение. И ние сега, той е лош, он е лош. Еми ти, ако отидеш по-добре, ще се справиш. Брате и сестри, подкрепете ме в молитва Бог да прослави името си за моите изследвания през другата седмица. Бог да ви благослови, сестра в Бога. Амин. Бог да те изцери, изследванията да бъдат нормални. Подкрепете ме в молитва да премахне всякакъв дух на магиосничество, чародейство, нечисти духове, отчаяние и обесърчение. Бог да ме очисти от злите духове и да ме освободи и защити и да ме закриля от тях, а така също да извърши промяна в живота ми и да ме доближи до Бога, брат, брат в Господа. Ами нема друг начин, брате. Божието Слово, днеска и нощеска трябва да го четеш. Днеска и нощеска трябва да се чете това Слово и да се изпълнява. Молитва, четене Словото. Ходене на църква, това е начин. Пускаш една бележка, седиш си дома, караш си живота така си искаш, църквата да се моли, Бог да го благослови, да го изцери, да го освети, да го направи светъл канал за благословение. И не става. Трябва да се учим, трябва да се трудим. Господи Исусе, благодаря. Хваля те, сутрин 4 часа ти ме освободи от болката в крака ми. Слава на името ти, ваша сестра. Сутринта в 4 часа е била освободена от болката. Господи Исусе, благодаря ти за внук ми Димитър, че изследванията, които направиха поликлиниката са нормални, слава на името му, сестра Гинка, да се молим и за Димитър, Господ да го изцери от и освободи от цигари. Бог да ми помогне да за работа с Филио. Бог да ми помогне да намеря работа, която да бъде своевременно изплащана, защото има хора, които работят и не им плащат. Благодаря на Бога за съпругът ми, който ми даде. Цецка благодари за своя добър съпруг. За покаяние на моите синове и техните семейства, майка ми. Благодаря на Бога за успешната операция на Николай и
и разбит. И развинтването. Людмила. Синът ми, Тинко, започна работа в транспортна фирма. Бог да го пази по пътищата. Амин! Така, аз имам тук 150 души, Господ ги знае. Сутринта се обадиха. Стоян, 35 годишен, има психични проблеми. Александър, след лъчетерапия от Шумен, има немощ и апатия. Този, който ми се обади, брат Димитър, казва, че наведнъж са му сложили двойна доза лъчетерапия и той се е сринал. Брат Тодор благодари за изцелението от инсулт и захарта силно е намаляла. И брат Тодор от Герман, да се молиме за него, той има също такива проблеми. Ще се молиме сега и ще ги представим тия нужди, Господ ги знае. Ако имате други нужди, говорете, казвайте, предлагайте ги. Кажи, Панчо. В Америка отново в едно училище беше извършено убийство на 10 души. Заловиха жив убиеца. Да се молим за душите на тези загинали хора. Освен това в Куба падна самолет с доста загинали над 100 души. Да се молим за душите на загиналите и на техните близки. Добре, да ни пази нашите сънародници от самолетни катастрофи. Кажи. За брат Йордан и двата им дома, дай Боже, Бог да ги насочи къде има нещо за мерзост, за да могат да очистят домовете и да бъдат свободни всички. Ами аз имах видение за този дом, целият е в кал. Целият е отплескан в кал. Има грехове там, които трябва да се очистят. Трябва да се изповедат, трябва да се отречат от наследствена обремененост. И Господ работи, и действа. Кажи ли това? Какво ще няма, защото пасто е... Имаме няма за вас сега. Както викаш с тия пенсии... Аз не чувам малко. Имаш молба. Моята пенсия е специална, така, по болест. 133 лева и 8 стотинки, така. И първо искам да се обърна към Бога. Искам и към братите и сестрите. Второ, нали, нека Бог да благослови всеки едно сърце, всеки един дом. Всички брати, нали, сестри да благослови, нали, и... Това да ви кажа, сега молбата ми е, че аз с това какво не виждам така много. Но благодаря на Бог, че пак виждам горе долу, така. Иска да ми ходи... Ще го оперират ли? Да, на 21-ви в понеделник ще ме оперират в град Плевен. Така. Плевен. Опериран съм тази година, януари месец. Няколко пъти на нещо не се получи така. Първо искам от Бога малко така не мир да го кажа, но ще го кажа пред Бога. Така, Бога първо ще искам нуждата. После ако реши някакво драт или някакво става, може да помогне. Така. Ще готовим 21-ви в Плевен, така, отивам операция. Така, няма такава възможност, нали, за път няма. И, нали, ако има възможност и някакво брат, нали, да помогне с... Кой е колкото... Еми, ако някой иска да му помогне за път, да му плати пътя и така нататък или нещо друго, но... Тук на Авона нема пари. Тук на Авона нема пари, разберете го. Обръща се към народа, ако некои има да помогне на него и на други, научили са се цялата махла тук, търчат, трябват ми пари за операция, трябват ви, еми, тук нема чувал с пари на Авона. Няма. Казвам ви, сега моля ви се, който може да му даде пари за път. Сега, вярвам ти, към вярвам ти. Към
Но идва тук един брат и казва, аз съм викал от Варна, можете да ми дадеш пари. Викам, ще те изпратиме на гарата и ще ти дадем парите, ще ти купим билет. А не, не, вие ми дайте парите, аз ще купа билет. Не те обвинявам, но ти казвам, че такива случаи. Не, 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 моля ти си дай парите. Абе, аз ще ти купа билета, бе. Ела с мен. И накрая изпил камъчето. Абе, не, бе, гладен съм. Наистина има гладни хора. Има гладни хора. Е, Димчо, спомниш ли? 4-5 момчета дойдоха. Гладни сме ви. Отидахме в Цум, не, в Хали. Отдолу там, нали, така на самообслужване. Слагай, който ти се яде, слагай. И те наслагаха, вземаха по една тава, напълниха, сядали и като сенаха, ама ядат, ама ядат, изпомея, всичко уметоха. Гладни са тия хора. Гладни са. Ама какво да правим сега? Не може църквата, нали, тази, това беше. На БСП. Църквата да се занимава с социална дейност. А тя, нали, е социалистка, що не се занимава с социална дейност? Тя, що не се занимава, църквата да се занимава. Доколкото можем, помагаме. Но, разберете, нямаме милиони, няма църквата. Ако някой даде, дава се. Ако няма, няма. Казваме, няма и толкова. И се учат хората, вие чухте сега. От Карнобат сме, дошли сме за работа, ви дадеш пари. Дойдоха 10 души тук, ами ние не можем да изхранваме Карнобат, да се разбереме. И като видеха, че нема, нема ги, отидаха. Нали, който може, ще направи хаир, ще направи добро. Но ние не се занимаваме с социална дейност. Занимаваме се и главната задача е спасението на човешките души. А после е и царението. Добре, ще се молим. Кажи, брат Тодор. Брат Димитър Ярчев. Кой? Димитър Ярчев. Да, да, той се обади по телефона да се молим и за очите му, оперирано едното око, Господ да даде пълна победа. А брат Пламене. Викай бърза помощ, не се чувствам добре. Викам, ще те озовим за молитва. Майка ми! Да, сестра ми, не е добре. И се молим за нея, ми тя е на възраст. Колко години? 10. За Цоньо? Нема ли вест от Цоньо? Не. Абе, това е Мира ли се казва неговата? Мира, да. Мира? Да. А е, вчера гледах там нещо. Мира. Кипра. С Мира нещо. Повлекла го и го отклонила от пътя на вярата и гърми, говори и после не знам къде ще се събуди. А да се молим за брат Коста и семейството, къде е отидето? А, ето го тука. Той ми се обади, оле, те нещо, но не можахме да се разбереме. А, ще се молим по-отделно за всеки един от нас. Нека се изправиме и да започнем. Слава да бъде на името Ти, Господи Исусе Христе. Вярваме, имаме тая увереност, че Ти си посред нас със Твоя Дух и Ти чуваш абсолютно всичко, какво става тук между нас. Да, Господи. Ти не само чуваш думите ни, ти знаеш мислите ни, ти знаеш и чувствата ни, ти знаеш всичко. И затова те молиме, Господи, да ни помилваш. Да ни простиш каквото съгрешаваме с думи, мисли и дела. Молиме те, Господи, защото сме човеци и се поддаваме на внушенията на лукавия по един или друг начин. Каквото до сега ти съгрешихме, бъди милостив. Прости ни, помилвай ни и приеми ни такива, каквито сме, като ни дай сили да променим себе си. Сами не можем. Сами не можем да се променим. Помогни ни да разберем, че имаме нужда от промяна. Имаме нужда от промяна, защото нищо нечисто няма да влезе в Небесното Царство. Ти чу тия нужди
ето издигаме ги пред Теб и Те молиме да ги приемеш, Господи, като писменни молби пред Божия престол за нуждите на Божия народ. Молиме Те, Господи, разгледай ги по-отделно и отговори според волята Ти за тия наши брата и сестри. Молиме Те за тази сестра, която има проблем, които я атакуват магиотници, зли духове. Развържи я, освободи я, подари и спасително покаяние, отричане от себе си. Молиме Те за сестра Маргарита и децата в училището, Господи, води се война за душичките на дечицата, затова я облечи в сила. И тия там директори, заместник директори, Господи, смамри ги. Издигни такива директори по училищата, които имат страх Божий. И се грижат за дечицата. Амин. Молиме Те, Господи, за брат Патриков и за дъщеря му, Господи, спаси я, помилвай я и него го изцери съвършено. Амин. Молиме Те за Цоньо, намери го там, където е, и помогни му да се свести, да се опомни, да дойде на себе си. Милост, Господи, за сестра Ганка и за Димитър, освободи го. Освободи го от цигарите. Милост, Господи, за сестра Виолета и нейния дом. Милост за сестра Ценка и за нейния дом. Благослови ги, помилвай ги, Господи, смили се за брат Димчо и за дома му, за Ваня Димитър и за брат му в Австрия. Бъди с него, пази го, помагай му. Молиме Те за Неделин и целия му дом. Молиме Те, Господи, за сестра Лили, за Антонио, за Елия, освободи Елия от изцери хранопровода и щитовидната жлеза, изцери и помилва я, молиме Те, сестра Маргарита, молиме Те за брат Пепи, Господи, изцери го, помилвай го, мощен и силен си да го вдигнеш от леглото. Сине Давидо, смири си за този брат, който ще пътува сега. Сложи в сърцето на некои брат и сестра да му осигурят пари за пътните. Молиме Те, Господи, за сестра Мери и нейните синове и внуци. Помилвай ги, Господи, слава Тебе! Благослови брат Коста и съпругата, и дъщеря му, и майка му, и родителите на съпругата му. Бъди с тях, ръководи ги, пази ги и помагай им. Господи, смили се за Николай. Освободи го от притеснението. Дай му спокойно, Господи, да разговаря, спокойно да общува с хората и промисли. Моля Те, Господи, да промисли за подходяща другарка в живота му, която да бъдат в единомислие и да гледат двамата в една посока и тая посока да бъде път към Бога. Амин. Слава да бъде на името Ти, благослови брат Димитър Количев и дома му, децата му и внуците му. Благослови брат Христо и децата му. Амин. Моля Те, Господи, освободи брат Христо да не. Дай му мъдрост да разбере, че няма право да поправя песнарките, да спре с тая дейност, защото явно го лъже лъжлив дух. И ние заповядваме на Той Дух да го напусне в името на Исус. В името на Исус напусни ума, сърцето и волята му. Смили се, Господи, за сестра Розалия. Знаеш, че това е трагедия в нейния дом. Молиме Те за Кристина, развържи, освободи от този бяс, от този демон, Сатанаилов, който я измъчва. Пусни я на свобода, Господи. Молиме Те, Отче Святи и правени с кръвта на Исус, пораси Кристина и освободи от наследствената обремененост. Прости всеки грах. Моля Те за сестра Йоанна, Те молиме, благослови я, благослови труда й. Делото на ръцете и да благоспява това, което върши, и молиме Те за сина и Кирил да му дава здраве, мъдро, знание, разбиране, бъди с него и пази го от всяко зло. Милост за брат Иван и за неговия дом. Милост за сестра Мария и Тервел. Господи, благослови дъщерите им и внуците им.
Милост за брат Панталей, Господи, благословите менушки и дай съвършено изцеление. И на брат Панталей съвършено здраве. Благослови Христо, Господи, това дете го надари с мъдрост, със знание, да бъде по-умен от учителите си и да отрича и да отсича всяка съблазан. Господи, смили се за Русица и за нейния дом и за Йонка и Ангел. Благослови всички Твои люди. Молиме Те за изцерението на брат Пламен, за изцерението на сестра Нева, за изцерението на сестра Веса, майка му. Господи, благослови цели им дом и род. Молиме Те, благослови стара Любовила и нейният брат и децата му и семейството. Благослови брат Ясен, благослови брат Димитър, мило за всички Твои люди, Господи, сега Те молиме. Мини от глава на глава, от сърце на сърце, души на истината, изпълни ни с присъствието си. Сила дай на Твоя народ, Господи, изпълни ни с силата си отгоре. И нека тая сила да изпълва сърцата ни, умовете ни, домовете ни. И да бъдеме твърди в побежденията и вярата си, да отричаме и да отсичаме всяко изкушение, всяка съблазнане, всяко отклонение от чистото и пълно Христово Евангелие. Господи, благослови нашите сънародници от целия свят. Благослови брат Петко, баща му, майка му и сестра му и утеши ги, Господи, за тази раздяла с Васко, Господи, и ако в Петко останало от това фалшиво учение, че Ти си възкръснал в събота и другите неща, моля Те да очисти сърцето му, за да не вкара и дявола и него под проклятие. Господи, молим Те за всички уния, които проповядват тази ерес, изобличи ги, открим се. Господи, помилвай ги, Сине Давидов, смили се за домовете ни и помогни ни, Господи, да бъдат очистени домовете ни от всяка ерес, от всяка измама и лъжа и лъжлива книга и всичко това, което е мерзост пред лицето Ти. Откривай ни ги да ги свърляме от домовете си. Молиме Ти за Валентина, която лежи толкова време на легло. Сега Ти благодариме, че тя е по-добре. И Те молиме, Господи, да я укрепиш отново и отново. И ние виждаме, когато тя се смирява, се подобрява и когато се надига, се влошава. Господи, помогни да се смири, за да бъде изцерена и помилвана. Сине Давидов, смири се за всички Твои люди. И сега молиме Ти, Души Святи, със силата на изцерението в Исусовото име. Мини между нас с тази сила. И изцерявай, и премахвай главоболия, и изцерявай очи, и изцери очите на Димитър Ярчев, и изцерявай уши, и изцери ушите на сестра Здравка. Алилуя! И изцерявай хранопроводи, и изцерявай трахеи, и изцерявай бели дробове, и изцерявай черни дробове, и изцерявай жлъчки, и изцерявай храносмилателна система, панкреаси, стомаси. Изцерявай бъбреци, очиствай от камъни и песъци. Изцерявай кости и стави. Молиме Ти за Калинка, изцери костите и Господи. Той е демон на лепхимия да напусне тялото и в името на Исус напускай дяволе костите на сестра Калинка и отивай там, където Бог Ти определил място. Молиме Ти за Веселина и дъщеря й, молиме Ти за мир и здраве на Валерия и цария и помилвай я, освободи ги от лъжливото учение на тия пастирки, Господи, моля Те, освободи сърцата им, освободи ги, ако са попаднали под проклятие, да се покаят и да изповядат и да се отричат от всяко лъжливо учение. Амин. Молиме Ти, сестра Калинка от Балчик, Господи, помилвай Йосиф и цери го. Помилвай сина и помилвай и дъщеря и внуците й. Молиме Ти за Йосиф в Израел. Да, Господи, ето Ти, ние вече сме свидетели на двама души и царени от
инсулт. Ние сме свидетели, Господи, за тия изцерения. Десната страна на Румен е изцерена и той е здрав и ходи и обикаля. По планината се разхожда, Господи, молиме те, ето и Тодор е изцерен. И сега те молиме, макар че той е в Израел, Йосиф, изцери го от инсулта. Изцери ръката, крака и говора. Алелуя! Изцери го, Господи! Ти си Бог отблизо и Бог отдалече, то е Твое чадо, макар да е обиколен от атеисти и антихристи. Моля Те, изцери го, Господи, и върни го от смърт в живот. Чуй молитвите на сестра Мохилда. Слава да бъде на името Ти, алелуя! Молиме Те, Господи, смили се за Петка от Добрич и за Алтани. Смили се за дъщеря й. Моля Те, дай да вразумее, да разбере, че живее в грях, да се узаконят и да се венчаят, да бъдат и децата и благословени. Благослови тия две близната. Господи, тия дечица, моля Те да ги защитиш, да ги опазиш и да вразумиш майка им. Молиме Те, Господи, благослови дома, благослови и Димитър от Добрич, освободи го от депресията, освободи го от дух на страх. Милост за Теменушка и Николай и дъщерите им. Да, Господи. Смили се за тия две момичета болни от шизофрения. Господи, развържи го това демон на шизофрения, да настане мир и радост в този дом. Майка им едва ми издържа. Баща им е кожа и кости. Господи, какво ще стане с тия деца? Ние те молиме да ги развърш и да ги освободиш. Сине Давидо, смили се за тях. Молиме те за сестра Марта. Има финансови проблеми. Ние не можем да ѝ помогнем, но ти можеш, защото златото е твое, среброто е твое и внуши на човек, който е материално добре, да помогне на сестра Марта и на Николай. Молиме те, Господи, за сестра Василка, помогни. Тя е леля на един пастир в Мирково, да съберат пари за нейната операция. Мили се, тя ходи на църква при брат Величко Веле. И тая църква също да съберат пари, а да не чака от мен аз да й плата операцията. Господи, смили се и за нея и церия. И цери сърцето и да няма нужда от операция. Слава да бъде името Ти, благодариме Ти, Господи. Милост, Господи, за Твоя народ. Мили се за нас. Молиме Те, Господи, благослови ни и помилвай ни. Сине Давидов, смили се за нас и помилвай ни и помогни ни да ходиме в истината и да не се отклоняваме. Да виждаме белезите на времето, че се изпълняват. Бури, урагани, земетърси, войни, всичко това се изпълва вече. Господи, земята вече не може да ни търпи беззаконието. Съсипва любовта, охладнява поради увеличение на беззаконието. Господи, помогни ни ние да не бъдем между тия, които вършиме неправди, беззаконие, престъпления, но да пазим себе си от греха, за да ни бъде добре. Освети домовете ни, освети църквите, освети, Господи, и служителите си. Алелуя! Слава да бъде на името Ти, Господи, слава Тебе! Вложи думите си в устата на православни свещеници, на католически свещеници, на евангелски пастири и проповедници. Твоите думи да говорят! Също те моля за тази християнска телевизия, Благовест Белев. Господи, моля Те да ги изобличиш, да не критикуват православни католици, защото не са има православни католици, които светят пред Тебе. Светят като звезди пред Тебе, Господи, и те се сравняват с тях и считат, че са нещо повече от тях. Моля Те да им дадеш искрено разбиране, просвещение, просветление. Ако са се съгласили да служат на Антихриста
и да говорят против православни и католици, ние те молим и да ги разкриш и изобличи, за да не сеят бурени в душите на българите, но да сеят жито, житото, което е Твоето вечно Слово. Слава да бъде на името Ти, благодарим и Ти. Сине Давидов, смили се за нас, смили се за християните в България, смили се за християните по целия свят. Бъди с нас и ръководи ни, Господи на силите. Молиме Те и за сестра ми, която е в немощ, вече наближава да почне 90-та си годишнина. Тя е на 89 години, кара 89-та. Моля Те, Господи, немощна е, дай сили! Изпълни я със силата си, Господи! Моля Те, помогни да се разрешат проблемите и с тия кучета да се махнат там от Твоя дом. Тя не може да се справя с тях. Моля Те, помогни! Сине Давидов, мир! Дай в душите ни, в домовете ни, в църквите ни, в страната ни, сред народа ни, мир на Израел, мир на Йерусалим, мир на София, мир на България. Алилуя. Сега искаме да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, името Твое, да дойде Царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщи, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда и в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Всесвещител, Творец на небето и земята, и на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен, Бог истинен, роден, несътворен, един осъщен с Отца, и чрез когото всичко е само, който заради нас човеките и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден от възкресенията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца, и пак ще дойде со слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Дух Свети, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, когото се поклоняваме и благославяме, наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, молим Те за тези дрехи, които символизират телата на Твоите раби, болни, страдащи, ние Те молиме, освети тези дрехи, освети телата на тия, които ще приемат това помазание и тези дрехи. Молиме Ти да видиш души святи с огненото си присъствие от темето на главите им до пръстите на краката и ръцете им и да изгориш всяко сатанинско враже присъствие. Болесни духове в името на Господ Исус Христос,
Ви заповядваме, когато тези дрехи бъдат поставени върху телата, напуснете телата им, напуснете душите им, напуснете духовете им, напуснете домовете им, отивайте там, където Бог ви е определил място. Амин. Продължим нашите размишления. Откровение, 7 глава, от 9 до 17 стихове. След това видях и ето голямо множество, което никой не можеше да изброи. От всеки народ и от всяко племе. Люди и езици, стоящи пред престола и пред Агнето, облечени в бели дрехи, в палмови клони, в ръцете си, викаха с висок глас, казвайки: спасение на нашия Бог, който седи на престола и на Агнето. И всичките ангели стоеха около престола и около старците и четирите живи същества и паднаха на лицето си пред престола и се поклониха Богу, казвайки: Амин! Благословение, слава и премъдрост, благодарение и почет, сила и могъщество на нашия Бог до вечни векове. Амин! Тогава един от старците проговори, като ми каза: тие облечените в бели дрехи, кои са и откъде са дошли? И рекох му: Господи мой, ти знаеш. А той ми каза: това са ония, които идват от голямата скръб и са опрали дрехите си и се ги избелили в кръвта на Агнето. Затова са пред престола на Бога и му служат денем и нощем в Неговият храм. И седещият на престола ще разпростре скинията си върху тях. Няма да огладнеят вече, ни да дожеднеят вече. Нито ще ги удари слънчето, нито някой пек. Защото Агнето, което е пред средата на престола, ще им бъде пастир и ще ги заведе при извори от текущи води. И Бог ще обърша всяка сълза от очите им. Амин. Баща наш небесен, сърдечно сме ти благодарни за днешния ден, за всичката твоя благост, милост, непрестанна грижа. Благодарим ти за словото, което си ни дал, да се получаваме от нея. Молим, Отче благи, разкрива ни словото със Святия Дух и онова, което ни казваш чрез словото си, да го разберем и да го прилагаме в нашия живот, защото Твоето Слово, това е Твоята воля. И Ти очакваш от нас, като послушни синове и дъщери, да вършим Твоята воля. И това е нашето желание. Но ни сами не можем да направим нищо. Но Ти си всемогъщият Бог. И Ти всичко можеш. Затова ни ти се молим да ни изпълваш духа си, да ни ръководиш, да ни наставляваш, да растем благодат истина и онова, което вършим в нашия живот, да бъде за прослава на Твоето име. Молим ти се да благословиш всеки един от нас според Твоята благост, според Твоята милост, според Твоята благодат, за да се прослави Господ Исус Христос
в нашия живот. И ти се молим, Отче Боже, да благословиш всеки един дом, който сме представили пред Тебе. Моля се за Твоята църква, Отче Боже, в нашата страна. Ни желаем тя да расте и крепне и да придобиваш от нарвани люди за Твоето царство. Ни желаем Неговото спасение, Отче Боже. И ти се молим да простиш греховете на людите си. Ми сме част от този народ, Господ Исусе. Ти си ни поставил да живеем между Него и ни се застъпваме и желаем ти да действаш със силата Духа си, да придобиваш люди, да очистиш грехът на народ ни и да възтържествуваш чрез Твоята благодат, чрез Твоята сила и Твоето могъщество, за да се познае, че ти си Бог, който вършиш чудни дела и не желая смъртта на нито ден грешник, но да се обърне и да бъде жив. И затова ни ти се молим, Отче Боже, да благословиш домовете ни, да благословиш църквата си, да благословиш страната ни, да действаш с Духът си, за да се прославиш чрез живота на всеки един от нас и чрез Твоята сила и действието на Святия Дух и изцелителната сила на Господ Исус Христос да възтържествува в нашия народ. Благодарим Ти за всичко. Слава на името. Амин. Амин. След това видях едно голямо множество. Това е неограничено множество. Казва, което никой не може да преброи. Множество, което не може да се преброи. И ние виждаме резултатът от мощта и силата на Божията благодат в този свят. Не само действа върху Негови избран народ, но и върху всичките люди, които са познали Господ Исус Христос. Едно голямо множество, което никой не може да преброи. И тук ние виждаме изпълнение на това благословение, което Господ даде още на Авраам. Че неговите деца ще бъдат неизброимо множество. В Бити 15 глава 6 стих Бог казва на Авраам: погледни небесните звезди, можеш ли да ги изброиш? Не може да ги изброи никой. Те са неизброимо множество. И точно това казва Словото тук, че има неизброимо множество люди, облечени в бели дрехи, стоящи пред престола с палмови икони в ръцете си. А това символизира първо, че те са очистени от всеки грех, от всяка нечистота, са облечени в бели дрехи, а отдават почет и слава на Царят Господ Исус Христос. Това е палмовите клони, както си спомните в момента, когато Христос влиза в Ерусалим, множеството го посреща с именно тия палмови клони, от посреща го от цар. Това четем Йоанна 12 глава 13 стих. Какво вижда апостол Йоан? На първо време вижда две групи вярващи, които едните са от Израилия дом, 144 хиляди, а другите са от всичките останали народи, множество, което никой не може да преброи. Откъде идват? И тук имаме този въпрос, който задава един от старците на Йоан. Въпросът е малко провокативен, но с цел да даде обяснение на апостолът. Защото той вижда голямо множество, което е различно от тези 144 множество, което е от Израиля. И тия откъде идват? И точно този разговор, който започва апостол Йоан,
с старейшината, старецът, казва: Господине мой, ти знаеш. И какво му казва? Тие са, които идват от голямата скръп. Значи църквата е проблем на голямата скръп. Какво са те, какво представляват те, които са изпрали дрехите си в какво? В кръста на агнеца. Първото послание на апостол Павел, на апостол Йоан, първата глава, седми стих, където казва: кръвта на Сина му Исус Христос ни очиства от всеки грех. Те са очистили дрехите си в кръвта на агнето. Значи са църква. Защото не може да има църква без да е очистен люк, да са очистени людите през кръвта, чрез кръвта на агнето. Друго средство не може да очисти грехът. И точно в първата глава още ни четем на Откровение 5 стих, казва: кръвта на агнето е цената, която Бог плаща да придобие людите за Твоето царство. И тези множество, които са от всичките народи, са именно църквата по време на голямата скръб. Те са мъченици. Те устояват истината. Те устояват със своето свидетелство. Те са тези множество, което очакват и сам Бог ги очаква. Четем преди в петата глава, когато Бог отрисава тези, които са под престола и отидат да се даде възмездие за кръвта им. И какво им каза Бог? Чакайте още малко. Има много още брате като вас, ще дойдат, които са свидетели и ще понасят тези мъчения, както вас. И ето тези, това множество, което никой не може да изброи, е именно тези, които идват от голямата скръб. Това е голямата битка и последна, която църквата води с злото в този свят, по време на голямата скръб. Така че църквата е по време на голямата скръб духа. Тя води битката, последната битката се води с грехът, се води с Сатана, се води с този свят и устоява истината за Господ Исус Христос, защото е изчистена от грехът чрез кръвта, пролята на Голготският кръст от Господ Исус Христос. Те са, които идват от голямата скръп. Затова не давайте ухо на разни учения, че църквата ще бъде гръбната и няма да бъде по време на голямата скръп. Хубаво е да няма скръп и да няма гонение по голямата скръп, или църквата да не е по голямата скръп, но Словото казва точно обратното. Защо? Защото има неща, които ние не можем да разберем, защото не искаме да ги разбереме. Ще дойде и антихрист и против кого ще се бори, като няма църквата? Да. Против не християните, ми те ги нямат. За какво ще идва антихриста тогава? За какво ще се мъчи да управлява, да влиза в Божия дом, като християните ги няма? Значи, добре е да няма така, но Словото казва точно обратното. Затова не давайте внимание на учения, които са извън текста на Божието Слово. Това е предупреждението, което още апостол Павел казва: да не мъдруваме повече от писаното Слово. Господ каза, че тогава църквата ще бъде гонена, преследвана. От кого? От антихриста и антихристите.
тя ще тук ще се свидетелствува. И казва, именно в 12 глава ние ще стигнем там. Те го победиха чрез кръвта на агнето и своето свидетелство. Устояваш принципите на царството, независимо от последствията, които идват. Защото ти си този, който свидетелстваш за Исуса. И тук имаме едно обяснение, което Христос дава в Евангелието от Матей. Тук брат Петър говори за това, че църквата е благословение, обаче въпреки всичко за останалите човеци. Времето на скръпта ще бъде съкратено заради избраните. Където и да са вярващите, са за благословение. Въпреки онова, което от света се мъчи да им въздаде като неправда за това, че бива изобичаван за грех, заради тях времето на скръпта се съкращава заради тях. Това е благословението, което целият свят получава чрез служителите на Господ Исус Христос. Един човек спасява 300 души. Това е апостол Павел. Претърпява корабокрушение, какво? Заради тебе, казва, няма да загине нито един от целият параход, който претърпява корабокрушение. За един Бог се грижи за Павел, но заедно заради него другите биват пощадени. Това е благословението на вярващите. Стойността е много голяма на вярващите. Един на хиляда, така говори Йов. И ако се яви Бога един на хиляда, и му изяви Словото Божие. 10 души спасяват цял град. Толкова бяха необходими за Содом и Гомор. 10 души са праведни. Това е стойността на праведните. Това е стойността, която е дадена за нас от Господ Исус Христос. Аз имам едно виждане и някой път Господен. Бог не се грижи колко грешници има в този свят. Защо? Защото за тях е дал Христос. Той се е погрижил. Той се грижи за праведните, които са в света. Защо? Те му са необходими, за да действа чрез тях в този свят. Той се грижи за праведници. Грешниците са жертвали сина си за тях. Но праведните му са необходими. Чрез тях той работи в този свят. Това е стойността на праведните. И затова да казва, тези идват от голямата скръп. Заради тях съкръщавам дните. Аз се грижа за те са ми необходими. Дните за скръпта ще бъдат малко, защото тези свети трябва да устоят във всички изпитания. И това е, което Бог ни разкрива тук. Какво казва? Цялото небе започва да отдава слава на Бога. 144 хиляди, това множество от всичките народи, заедно с ангелите, с старците, с херовимите, четирите живи същества, какво пеят? Амин. Благословение, слава, премъдрост, спасение. Благодарение, почет. Во вечни векове на Агнето и на Всемогъщият Бог. Това е една, това е третата песен, записана в Откровение.
Това е подобно нещо има, когато Христос разкъсва печатите. И тогава пак слава, благословение, с малко разлика. Прочетете се от дома и вижте едната песен и другата. Как са почти една и също, но има малко изменение. И така, цялото небе отдава слава, поклонение, мъдрост, благословение, почет, благодарение на всемогъщият Бог. Те идват от голямата скръп, устояват всичко. След голямата скръп идва краят. Тогава вече бива грабната църквата. След голямата скръп, защо идва Христос тогава. След това има изпратени ангели, които вършат Божията заповед. Затова да не се увличите в разни лъжливи тълкования, буквално следвате дуба по дуба онова, което Бог е писал в Матей 24 глава. Всички други писания след това, апостол Петър, апостол Павел пишат за тези неща за пришест, но те не излизат извън текста на 24 глава на Матей. Те само дават подробности, но словото е много точно. Какво казва Христос? Двама ще бъдат на едно легло, един се взима, друг се оставя. Двама ще бъдат на нивата. Едновременно, какво? Мазината е едната част ще бъде в нощ, а другата ще бъде в ден. Едните ще бъдат на нива да работят в ден, а също време другите ще са бълеглата, ще си спът, защото те са нощ. Божието слово е много точно, но ние не му обръщаме внимание. В същия момент, когато Христос идва, в едната част на нашата земя е ден, а в другата част е нощ. Бог го казва в словото си. То го има. Няма отклонение. И затова, как става грабването? Бог изпраща ангелите и събират всичките люди. Не е някакъв тайно. Аз съм чел едни тълкувания. Дори едно писание имаше цяла разказ за това как става грабването, па люди да не разбират, защото това е много едно мнение на хора, че никой няма да разбере и кога ще си ги грабне своите и света ще остане и ще търсят тези грабнати и няма да ги намерят тук. Словото не казва такова нещо. Всичко това, което Бог говори в Словото и точно така, което ще стане. Ден в един миг на око. Това са тайните на вярата. И ако искате да ги разберете, че има тайни на вярата, четете в Словото и там какво. Още Христос казва на людите, че говори притчи, защо за вас е дадено да знаете тайните на царството. Вярвайте, за тях има тайни, които Бог открива в царството. И там, където словото казва, една тайна, ви казвам, това е тайна на вярата. Той е писал една и за последен, една тайна, ви казвам. Всички няма да умрем, но някои ще останат живи. Всички няма да умрем. Едни ще бъдат живи при пришествието на Христос. Това е тайната на вярата, казано от апостол. Тайна, въплъщението на Христос е една тайна, така казва Словото.
Смъртта на Христос е една тайна, така казва Словото. Църквата е една тайна в този свят, така казва Словото. Пришествието е една тайна за църквата, за света, защото ще стане промяна на живите и те ще срещнат Господа във въздуха, не тук. Срещата ще стане във въздуха. И сега това е мое виждане. Както един цар или едно правителство или президент идва тук на поканен на гости, той бива придружаван от прилюдата, нали? Той не идва сам. Това е една свита, която го придружава. А тук идва, от тук в страната, в която идва, го посрещат други. Е, нещо подобно ще стане. Христос влиза отгоре със своята армия от ангелите и умрелите светии преди неговото идване. Те са променени. Те го придружават. А живите, които останат тук при това пришествие, се изменят и го срещат. Живите от тук с тези, които срещат съзащият Христос със своята църква. И става вече едно. Е, това ще стане. И затова казва, апостол тук казва, люди пеят тази песен, очакват това тържествено съединяване на живите и преминалите от този свят да станат едно. Бог да ни благослови. Ние, ако останем, ще срещнем Господа. Ако не останем, ще го придружаваме. Затова аз се включава. Така че, дали живеем, дали умрем, ние сме били ги с Него. Бог да ни благослови. Амин. Баща наш небесен, сърдечно сме ти благодарни за Твоето Слово, за тези истини, които Ти ни разкриваш. И сега Ти се моли, Мой Отче Благи, Твоята благодат да бъде със всеки един от нас. И благодата на Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението, ръководството на Святия Дух, един Бог в три лица да бъде със всички нас. Амин. С домовете ни, с църквата ни на това място, с църквата си в цялата наша страна и Христовата църква по целия свят. Сега и през вековете на мир. Амин. Амин.